духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб. Уважаеми зрители, есен е и ни къпи красотата на природата. Разбираме богатството на божественото величие. Разбираме колко е важно ние да бъдем на този фон подобаващо смирени и добронамерени един към друг. Може би вече се доближавам към темата на днешния разговор с отец Стефан Чаламов, който ни очаква в историческия храм Света Троица в Стара Загора, където сме в момента. Отец Стефан, винаги съм си мислила, че това, което ни обгръща и създава в сърцата ни такава хармония, трябва да се отразява и в самите нас. Какво ще кажете по този въпрос? Още повече, че есента е един повод да се вглеждаме в себе си и да правим една своя лична равносметка. Този момент го засяга и днешното евангелско четиво, между другото. Една притча, която Спасителя насочва към един законник, който му задал един определен въпрос, но преди всичко честит празник на всички зрители на ТВ Стара Загора и на всички старозагорци, разбира се, на всички православни християни, да, разбира се. Приятели от целия свят. Считам, че днешният неделен ден е изключително богат ден в духовно отношение, защото бъдете убедени, че днешното евангелско четиво трябва да вкара човешката мисъл, човешкия разум, човешката душа в един много сериозен размисъл. Размисъл, например, за любовта, размисъл за отношението към околните. Но аз предлагам да прочетем евангелското четиво, за да можем да се съсредоточим и върху самото размишление, върху темата, която ни задава Светото Евангелие. Светото Евангелие е по Свети Евангелист Лука, 10 глава, 25 до 37 стих. В онова време един законник се приближи до Исуса и, изкушавайки го, рече: Учителю, какво да направя, за да наследя живот вечен? А той му каза: Закон, що е писано, как четеш? Той отговори и рече: Възлюби Господа Бога твоего от всичкото сърце и от всичката ти душа и със всичката си сила и със всичкия си разум и ближния си като себе си. Исус му каза: Право отговори, тъй постъпва и ще бъде жив. Но той, като искаше да се оправдае, рече на Исуса: А кой е моят ближен? Отговори Исус и каза: Един човек слизаше от Йерусалим в Йерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и спораниха го и саминаха, като го оставиха полумъртъв. Случайно един свещеник слизаше по този път и като го видя отмина, също един левит, като стигна до същото място, приближи се, погледна и отмина. Един пък самарянин, който пътуваше, дойде до него, видя го и се смили, и като се приближи, превърза му раните, изливайки елей и вино. След това го качи на добичето си, откара го страно приемницата и се погрижи за него. А на другия ден, като си заминаваше, извади два динария, даден съдържателя, и му рече: Погрижи се за него, и ако потрошиш нещо повече, на връщане аз ще ти заплатя. И тъй, кой от тези трима ти се вижда да е бил ближен и изпаднали в ръцете на разбойниците, той отговори: Оня, който му стори милост. Тогава Исус му каза: Иди и ти прави също така. Пак казваме една изключителна притча, не че останалите притчи са маловажни, няма такова нещо, но притчата за милосърдния самарянин е многокомпонентна в размислите и тя е насочена към човека, включително и към съвременния човек. Но за да разберем посланието на притчата и посланието на думите на Спасителя Христос, трябва да знаем всички поменати личности и артефакти към кого са насочени. Там се казва, че един човек слиза от Йерусалим в Йерихон. Защо казваме, че слиза от Йерусалим в Йерихон? Защото ако знаем, че Йерусалим е на морското равнище, а Средиземно море е отправната точка, то Йерихон е на 200 метра под морското равнище. Затова той слиза от Йерусалим в Йерихон.
И се питаме, какъв е символ на този човек, който слиза и отива към Ерихо? Разбира се, това е цялото човечество. Този човек е символ на цялото човечество. Човечеството, което в своята греховност не се възвисява по своя път, стремейки се да постигне Бога, да постигне ценност на система на Христос, а напротив, той слиза в своята греховност. Той приел една кауза в своя живот и виждаме, че особено в днешно съвремие това е фактология, която се вижда с просто око. Няма нужда да бъдеш философ или психолог, за да го разбереш. И всички ние виждаме, че в живота си, включително съвременните християни, много често слизаме по духовния си път, а не се изкачваме към него. Иерусалим, всички знаем, че това е градът на благословението. Там, където Соломон построява храма на живия Бог. Там, където Давид и Соломон са разговаряли пряко с нашия Творец и Създател Бога. И там, където иудеите считали, че е било единственото място, където може да се постигне някакво пряко съприкосновение с Творец и Създателя Бог. И реципрочно Иерихон е символ на проклятието. Ако Йерусалим е дома на благословението, то Иерихон в случая в притчата е представен като дома на проклятието. Иерусалим също така можем да приемем като един от образ, огледален образ на Царството Божие. И обратно Иерихон бихме могли да погледнем вече като царството на Сатаната. Разбойниците срещнали този човек и го ограбили, като го пребили и го съвлекли. И не случайно на път за Иерихон. Разбира се. И кои са тези разбойници? Разбойниците са тези, които реално присъстват в нашия живот. Разбойниците са демоните, бесовете, дявола, които всеки минутно и всеки частно изкушават човека, вкарвайки го в една сфера на греховност. И поради тази причина той постоянно слиза по своя духовен път, а не се изкачва по него. И винаги е обгърнат от лоши мисли. Това всъщност много отдалечава от Бога и отношението към ближния. Съвременният човек е приел греха като лична кауза. Той е приел греха като нормалност. И от тук вадим едно особено впечатление, че живеем в един свят, когато духовните ценности и позитивни, и негативни псевдоценностите са толкова размити, че са така объркани, че съвременният човек не може да направи реален избор между доброто и между злото. Тези разбойници срещнали този човек, пребили го и го съблекли. Какво са съблекли демоните от съвременния човек и не само, от човека в тези изминали вече 2000 години? Те събличат най-важното от човек, неговата бяла кръщелна одежда. Там, където в светото таинство кръщение, той е избели от дрехата си. Ако си спомняте преображението Господне, какво се казва, че тази необятна светлина, божествена светлина, която пробила през плътта, през материята на Христос и го осенила, и свети евангелист Марко подчертава, че неговата дреха станала бяла като сняг, като толкова бяла, че белилник на тая земя не можел да избели по такъв начин. Тоест, ето и тук тези разбойници, дяволите, дявола, бесовете, демоните, съблисат от човека, когато той приеме предложеното от тях греха като кауза и като начин на живот. И от тук, разбира се, събличайки тая бялоснежна одежда на умиването от греховността на човека, той отново влиза в една сфера на лично изпитание и на лично страдание. Тези демони не просто съблекли неговата одежда, те го пребили, те го изпоранили. И ограбили. И ограбили, да. Тоест, с какво го изпоранили? Изпоранили го с много страсти, с много грехове,
с много пороци, които станали част от неговия живот. И, разбира се, оставили го като полумъртъв, т.е. немощен в своята същност. Т.е. те оставили там на мястото един духовно умиращ човек. Труп. Един, т.е. ако говорим за цялото човечество, западналия човек, той е ходеш, и аз много често казвам, че по тротуара вървят изключително много уж живи трупове. Т.е. хора, които, приемайки порока като начин на живот, са духовно умиращи хора. Покрай този човек минал първо свещеника, след това минал и левита. Или това е символ на старозаветното свещенство. А тук можем да прибавим, разбира се, и тези, които били учителите народни, фарисеите и книжниците. И забележете, най-важното, че и тези духовни водачи на народа, които трябвало да просветяват народа и да го издигат в неговата духовност, те също слизали надолу по този път. Мисля, че не е необходимо да го изясняваме, т.е. те също са приели една изключително погрешна кауза в собствения си живот и по този начин объркват и духовната същност, и живота, и на всички тези, които са поверили душите именно на тях, за да бъдат духовно издигнати. И разбира се, третият, който минал и помогнал на този страдащ човек, това е самарянина. Другородец. Презрения човек от иудеите, защото иудеите считали, че само да се докоснеш до самарянин, вече си култово осквернен човек. И се питаме, на кого е символ самарянина? Отговор е, разбира се, че самарянин е самият Христос, който се боговоплати, т.е. унижи себе си. Дошъл от небето, т.е. от небесният Иерусалим, дошъл тук на презряната, греховната земя, Иерихон, за да отнеме бремето на греха и на проклятието от страдащия човек. Затова и самарянина е толкова важен, особено в нашето съвремие, в нашето духовно, верово християнско общество, да се умяваме да разбираме каква ценностна система е носил този самарянин някога преди 2000 години? Каква ценностна система привнесе човек, Христос в човешкия живот? Любов към ближния. Любов към ближния. Точно това е. Това е и основната препоръка. Затова и Христос го пита, кои са най-важните заповеди? И той отговори, възлюби Господа твоя Бог от всичкото сърце и от всичката си душа. И ако се обърнем към 22 глава на Евангелието по Матея, защото това е реципрочно предадено и там, и Христос казва, и втората най-важна заповед е възлюби ближния си като себе си. Затова ние трябва да се вглеждаме винаги в този благороден християн, самарянин, нашия Спасител Христос, и наистина да бъдем последователи, и не само последователи, а да се умяваме да виждаме неговата ценностна система не размита, а в чистия вид на духовното и изражение, водеща човека към неговото спасение или към духовния, небесният Иерусалим. Отец Стефан, обаче много ясно става, че тази притча, сам Господ Исус Христос ни казва, че ние трябва да разширим любовта си към ближния. Тоест не само към своите сродници, родственици, не само към тези, към които принадлежим като администрация, политически сборища и така нататък. Просто трябва да обичаме всеки човек. Това нещо става ли в днешно време? Какво казвате по този въпрос? Значи днешно време изобщо не става, защото виждаме, че в днешно време, напротив, се изпълни и това, което Христос, например, преподаде като учение в Матея 24 глава, Марко 13 глава, Лука 21 глава. Тоест, в днешно съвремие преди всичко се изпълняват думите на Христа, когато Той описва нещата, по които можем да познаем Неговото второ идване. Тоест, там Той казва, че брат ще възстане срещу брата, син срещу баща. И се случва. И дори ще се случва, ще стане убийство, т.е. сина ще убие баща си. Виждаме, че това е фактологично и то всеки дневно в нашето съвремение. За съжаление обаче. Разбира се. И в отношенията между духовните пастири и Божия народ винаги ли има така единство, хармония?
Винаги ли човек може да се допита на времето? Беше прекрасно, мога да кажа. Значи, няма как да се случва това нещо, защото за жалост, но и духовните пастири са деца именно на това изкривено общество и на това погубено вече семейство. Те са също излезли от такива семейства, от такова общество, което не осъзнава себе си като общество. Но пък Христос ясно ни казва, че тук обществото няма никакво значение. Спасението на човека е еднолично и той, както и пастирия, могат да направят важните промени в своя живот. Зависи на каква основа ще заложат, за да тръгнат по пътя на своята промяна. Отец Стефан, казахте точно за великата жертва, която Господ Исус Христос стори за нас, като овисна на кръста. Всъщност, точно тук светите отци казват: иди и ти прави също така. Това става, в този случай става дума за нашия земен кръст, който много пъти ни се струва тежък, а всъщност... Вижте, кръстоносенето обърнало живота на изключително много хора. Кръстоносенето обърнало живота на едно младо момче на 20 години, преподобни Антоний Велики. Кръстоносенето обърнало живота на света Петка Търновска, епивадска. Защото засягам само тези две личности. Защото по един подобен начин, когато са били на света Божествена литургия, те чуват точно думите на Спасителя Христос: вземи кръста си и ме последвай. Тоест, оставяш света и поемайки този кръст като духовна тежест в живота си, ти вече си достоен да вървиш след мене. Ние можем да вървим след Христос само когато сме се умяли да приемем кръста като начин на живот и когато се умеем да преценяме неговата тежест като позитивна, а не като негативна. Ние винаги се оплакваме, че всичко ни тежи в този живот. Да приемем неговата ценностна система, защото кръста е точно това ценностна система на Христос. И да се умеем да го последваме. Христос ясно е казал: света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Тоест, то ясно ни показва, че човешкият живот, т.е. човешката битийност тук на земята, не е мястото на човешкото възвисяване, на човешкото щастие и радост. Тук е мястото на скърбите на човека. И ако той се умее да осъзнае себе си именно в скърбите, той би могъл да съзре Христос, страдащия Христос, но и да се умее веднага след това да види тържествуващия Христос в Царството Божие. Амин. Продължаваме с ескизи от живота на църквата и неделен календар, какво да си припомним в началото. Преживяхме ли подобаващо деня на народните будители? Те още са живи, не се возят скъпи коли, но ръката им за милост и добрини е щедро отворена. Те като птици още при първата покана участват в дарителски сметки, при реставрация на храмове, при подкрепа на нуждаещи и болни хора, за да пишат имената си във вечната книга на живота. Подкрепят родолюбиви каузи и отстояват за тях. Примерът е дядо Методи Кусев, посветил себе си на Българската православна църква в името на Отечеството, отминал от този свят на 1 ноември 1922 година с изобилие от духовни и народополезни дела, и всички сме съгласни с архиерейския зов. Този духовно, нравствено извисил се като кедър ливански кириарх на Христовата православна църква трябва да бъде канонизиран за светец на Българската православна църква и причислен към ликовете на светителите – дядо митрополит Галактион. В встъпителните слова на книгата за дядо Методи Кусев по повод 170 години от рождението му до Светия Синод от Висшия клир на Българската православна църква. Как ще празнуваме и ще носим ли кандилото на вярата и в делата си? Времето тече. Бог ни обещал милостта си, но ни обещал утрешния ден. Да започнем с изграждането на православния център на Аязмото, с килията на дядо Методи, за да се сверяваме с неговата скромност, строг аскетизъм и велико родолюбие с уникалните негови дела.
Дайте възможност на доброто да порасне, завещава той на всички поколения учители, и пазете отечеството в чистота и святост. Националните добродетели, пише той, си възпитават в училището. Да си припомним, че на 8 ноември се чества събор на свети архангел Михаил, на цялото ангелско небесно воинство. Светите ангели се почитат от Христовата църква от дълбока древност. Ангел означава вестител, пратеник. Следователно, те са пратеници, вестители на Божията воля, безсмъртни, разумни, чисти и светли духове, които предстоят пред Божия престол. Затова православните християни с усърдие и надежда кръщават своите деца, за да получат ангел небесен през светото тайнство кръщение, който да ги пази и напъства в живота. 9 ноември се прославя паметта на свети Нектарий Егински. Радост е, че старозагорци имаха възможност да се поклонят на светите му мощи. Моите мощи са моят епитрахил, ще ни завещая той. Всеки ден през годината в Егина идват поклонници след изнорителен пост, на колене пост, и умоляват, плачат и се тръгват озарени и с надежда от неговото молитвено застъпничество пред Бога. Самото име Нектарий означава безсмъртно питие. Един от неговите безценни съвети е: затвори себе си за желанията на страстите. Свети Григорий Палама ще каже за него, че е станал вечен без минало. Безройните му чудеса са неизброими в наши дни, на болни, страдащи и нуждаещи се. Радвай се, отче Нектарие, защото ти си новопотекла река, която носи нектарните води на Божествената благодат, чрез Божия дъжд на Христовата църква. На 10 ноември се прославя паметта на светите апостоли от 70-те Олимп, Родион, Сосипатър, Ераст, Кварт и Терций. Светите апостоли Олимп и Родион следвали свети апостол Петър в Рим и заедно с него били убити при император Нерон. Всички с апостолска ревност озарили с божествена светлина и покръстили много езичници. Нека днес, 10 ноември, неделя, се припомним и за свети преподобни Арсений Кападокийски, отминал от този свят на 10 ноември 1924 година. Той бил свят благочестив старец, който впечатлявал с чудеса приживе, като проявявал дух, грижа и любов към всички. Оставил след себе си достоен наследник на своето духовно богатство, старецът Паисий от Света гора, който кръстил заедно с 9-те му братя и сестри, предсказал, че бил избран със съд на Светия Дух. Светите мощи на свети Арсений Кападокийски се пазят в Сороти, близо до Солун, в Исихастериона, свети Йоан Богослов, където е гробът на стареца Паисий. Монахините ще ви посрещнат с радост като скъп гост. На 11 ноември се прославя паметта на светите мъченици Мина Виктор и Викентий и света мъченица Стефанида. Свети Мина бил войник, убит в Египет за Христовата вяра и така приел небесното воинство. Нито гладът, нито раните, нито пламъкът, нито острият резъбец, нито ножът, с който бил обезглавен, помрачили неговото усърдие и дразновена святост. Така свети Мина се явил пред враговете на Господния кръст, като ги посрамил, а Бог в негова памет върши и излива дивни чудеса и изцерения. Виктор бил също войник, пострадал в Италия при император Антонин. С него пострадала и света Стефанида, която присъствала на неговите страдания, видяла от небето слизащите венци и се удостоила с мъченическа кончина. Свети Викентий бил дякон, пострадал за вярата в испанския град Валенция при император Диоклетиан. Същия ден, 11 ноември, се прославя паметта на свети преподобни Теодор Студит, роден в Цариград, възпитан в благочестие от своите богати и знатни родители, от малък заедно със своя чичо свети Платон, който бил на Вселенския събор в Никея в защита на светите икони, се отдалечили от света в планинска местност, до Бистър извор, построили църква, по-късно манастир, но през времето на Лъв Арменец започнали нови гонения срещу почитателите на светите икони. Свети Теодор Студит, след пламено слово в защита правотата на Христовата вяра, бил изпатен на заточение в Аполония, Созопол. Изгнанието на свети Теодор Студит се свършило след смъртта на Лъв Арменец. Свети Теодор Студит бил много обичан заради своята кротост, добродушие, смирение и велика милост. Затворил очи на 57 години. Над грома му се извършили дивни чудеса. Написал е слова за гонението на християните при Омуртаг. Негов син бил български болярин Теодор с жена си. На 12 ноември се чести и почита паметта на свети Йоан Милостиви, патриарх Александрийски, живял в 7 век. Той бил син на кипърския княз Епифаний. Най-висшата негова добродетел е била милосърдието. Той смятал за загубен всеки ден, в който нямал случай да окаже някому помощ, и напомнил евангелските слова от Матей: с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери.
Същия ден, 12 ноември, си спомняме за свети преподобния Нил от Цариград, подвизавал се в Египет и написал много поучителни аскетически слова. Както и на светил Нил мир от очи Виатовски, прославен с изобилни небесни дарования. В този ден се чества и свети пророк Ахия, живял по времето на Соломон и пророчествал около 1000 години преди Рождество Христово. На 13 ноември се прославя Слънцето на Красноречието, учителят на Вселената, стълбът и опората на църквата свети Йоан Златоуст, роден в Антиохия, Сирия. Негови са думите: макар и да умре тялото ми, душата ми е жива и ще си спомня за вас. Оставил е богато духовно наследство, 12 големи тома. Един от българската литература, така наречен сборник Златоустрой, съставен от българския цар Симеон Велики, съдържа избрани текстове от Златоустовото творчество. Неговите огнени речи винаги докосвали милосърдието. Не мога да не чувам гласа на обидените, стенанията и въздишките на плачещите. Не мога да не укорявам тие, които не вървят по правия път, казвал той. Свети Йоан Златоуст е съставил Светата Божествена литургия, с която се служи до днес. Починал в Кукус, Армения, на 62 години, в 402 година. Нашият ум не може да обхване необозримото му красноречие и чудеса. Нека да си припомним още от сега, че Рождественския пост започва от 15 ноември, за да се подготвим за достойно посрещане на сияното Христово Рождество и да внимаваме според светите отци не само без месо и млечна храна външния пост, но преди всичко въздържание от лоши мисли, грозни постъпки и избягване на всеки грях. На 14 ноември се прославя на паметта на свети апостол Филип. Проповядал в Галилея, Гърция, Арабия, Етиопия, обърнал много езичници към Христа. Обходил различни области в Мала Азия, придружавали го Мариамна, негова сестра и свети апостол Вартоломей. Свети апостол Филип завършил живота си в Ерапол, разсмът на кръст, главата надолу и хвърлили срещу него камъни. Вартоломей също бил разсмът, но се явило страшно земетресение. Оплашеният народ започнал да проси молитвите на светите апостоли и се спуснал да ги снема от кръстовете. Вартоломей бил още жив, той погребал с чест тялото на свети апостол Филип, а Мариамна продължила своето спасително апостолско дело. Същия ден, 14 ноември, се спомня паметта на свети благоверния цар Юстиниан Оправда от славянски происход от село Ведряния, близо до София. Като станал император на Византия, проявявал големи грижи за Светата църква, за християнската вяра. Той свикал Пети Вселенски събор в 553 година. Юстиниан построил толкова много храмове, манастири на планината Синай, храмът Света София в Цариград, в която служили 60 свещеници, 100 дякони, 40 дякониси, 110 четци, 25 певци, всичко 525 клирици. Юстиниан въвежда прекрасната църковна песен «Единородни сине» през 536 година и Ишехировим, която въвежда неговия чичо, император Юстин. Свети благоверни цар Юстиниан се отличавал с високо благочестие, строго въздържание и молитва. Целият велик пост не вкусвал хляб и се хранил през ден два. Строго преследвал разпътството. Бил погребан на 14 ноември 565 година в Цариградската църква Свети Апостоли. На 15 ноември се прославя паметта на светите мъченици и изповедници Гури, Самон и Авив. Гури, Самон принуждавали да сложат тамян на идолски жертвеник, отказали и след тежки мъчения в Едеса били посечени в 290 година при император Диоклетиан. След няколко години дякон Авив бил хвърлен в огън, изгорен жив, погребан до светите мъченици Гури и Самон. Едеските християни построили храм над мощите на светите мъченици, които Господ прославил чрез дивни чудеса. На 16 ноември се чества свети апостол Евангелист Матей от числото на 12-те негови ученици. Той бил митър, събирач на данъци. На брега на Тивериадското море, край Капернаум, Господ Исус Христос се спрял, призовал го да върви след него и той го последвал. 8 години след възкресението на Спасителя, по просьба на апостолите, написал своето Евангелие. Проповядвал в Мизия, Персия, Малта, Индия, Етиопия. Завършил мъченически своя живот. Пламъкът не го докоснал и когато предал на Бог душата си, мъчителите му изповядали силата Божия и станали ревностни християни. Духовна пътека продължава.
Продължаваме с телевизионния албум Старозагорци, снимка за спомен. Петю Нейчев има какво да ни каже, защото той много често пътува към светоста и към доброто. Тази любов към поклонническите пътувания всъщност е част от твоя живот. И аз въобще не се съмнявам, защото знае, че ти почти непрестанно си на път. Неотдавна се върна от Грузия. Да. Благодаря за този чуден подарък, свети Гаврило Гебадзе. Да, много исках да имам негова икона. И аз много се зарадвах. Всъщност, казахме вече, че пътуваме към доброто. Тези хора, с които пътуваш, всички те ли създават тези условия, винаги да има хармония и мир в тази организация, която ти правиш? Ами, да, наистина, когато пътуваме някъде, така или иначе попадат различни хора, различни характери. Обаче моята цел и мисъл винаги е била тези хора по някакъв начин да се приобщат към общото. Не само към общото, да се приобщат към това, където ходим, да почувстват местата, да почувстват духа, да почувстват всичко, което искам да им покажа. И наистина, поне до момента, вече колко години стана, просто нямал съм случай, в който групата да не се консолидира и да не са много задружни. Не веднъж съм казвал и се е случвало на лечището, като се разделяме да плачат. И то не е само той, че са видяли красоти и неща, които не са подозирали до сега, че съществуват, а това, че са обогатени. Това е много важно. Аз винаги съм се стремял, където ходя, макар има и светски неща, нали, ги виждаме и тях, но да видят духовното на съответната държава. Защото всяка държава има по собствен начин духовност и разбиране на вярата. И когато го усетиш това нещо в различните държави, е много важно. Е сега, аз ми мисля, че предното предаване казаха, но сега пак ще кажа, много му впечатли в Азербайджан тази църква, албанска църква. Албанска, не нашите албански, това са кавказски албанци. Това е едно съвсем малко общество от 10-12 хиляди човека, които са запазили 2000 години, изцяло са православни, изцяло всякакви традиции и вяра са се запазили. Много му впечатли, да. Трябва да напишеш книга, защото много неща са ти впечатлили. Но най-голямото впечатление, може би, остава от човешката душа. Това, което в нея се извършва. Това, което всъщност е, може би, невидимо за много хора, но може би видимо за тебе. Защото много често човек тръгва много обременен от този свят, от тази грубост, която ни заобикаля, а в същото време, връщайки се, вече той грее. Не има такъв момент. Ами, разбира се, така аз на всяко едно мое пътуване, накрая го казвам, сега ще го кажа и пред вас, значи ние в ежедневието си много внимание обръщаме на незначителните неща, как ще изглеждаме, как ще се нахраним. Материални. Не, те не са само и материални, но не са съществени неща. А не обръщаме внимание на душата, а тя е най-важното нещо. Душата винаги трябва да се глези. А какво по-голямо глезене от да пътешестваш по света и да виждаш свети места? Винаги съм чела и много съм се възхищавала от това, че при всички случаи човек трябва да постави себе си на второ място, а ближния на първо. Всъщност това е идеята на днешното предаване. Тоест да сме обогатени с добри мисли, с добри чувства към хората, да виждаме в ближния себе си, да виждаме дори във врага си някаква извинителна причина, да не търсим непременно причина да го охулим, нали, да говорим против него и така нататък. Всъщност е това обогатяване с доброто и, както казах в началото, пътуване към светостта, действително е изключително достоинство, може би, за твоето поведение и начин на живот, който си си избрал. Ами, то човек винаги обича себе си, няма как да не е така. Затова много важно е човек да облича ближния си. И то винаги, както каза и ти, дори и лошо да му прави, пак трябва да го обича. А това нещо може да се случи точно там, където се докосваш с тези светини, с тези места. Затова аз, нали, обикновено ходя по чужбина по тези свети места, но в България не са малко. Затова, нали, моя апел на хората, които нямат възможност, говоря за финансово, да ходят по света, нека в България има също много силни места. Много силни светци имаме. Св. Иван Рилски, Св. Петка, така че трябва да се посещават тези места. Много се обогатява човек. По различен начин се връщат. Не веднъж съм бил свидетел, когато тръгват обикновени туристи да се връщат поклонници. В само ден преди неделя празнувахме Свети Нектарий Егински, място, в което многократно ти ни заведе и място, от което се връщахме толкова обогатени и толкова дивни чудеса, включително и на мен. Спомняш си там
чудото от самолета. Да. Така че мога да кажа, че наистина, че те са живи за нас. Те са присъстващи в нашия живот. Достатъчно е, както казва старица Паиси, да си говорим с тях като деца с баща си. Тоест, да не търсим някакви нещо специално, просто да им говорим, да общуваме с тях, а те просто ни виждат и слушат. Точно тук може би е мястото, в което човек трябва да започне да преобразява себе си. Аз имам две места така особено важни за мен и особено им обръщам внимание. Едното от тях е остров Егина, Свети Нектари, а другото е Света Петка в Яш. Значи няколко пъти съм ходил на двете места, няколко като имам предвид, може би 10, и винаги нещо се случва. Абсолютно винаги нещо. С теб съм била и съм виждала това. Да, винаги се случва нещо. Абсолютно. И затова винаги ще се връщам на тези две места и надявам се да водя все повече хора, за да ги видят. Не забравяй да ни поканиш. Поканвам на 1 юни, ще е следващата Егина. Много се радвам. Благодаря ти. Дай Боже да сме живи и здрави. Благодаря ти много. За нищо. Благодаря и аз. Благодаря. Послание към старозагодци. Ами аз посланието може би го казах в моето изказване, но не се оставяйте на ежедневието. Не се оставяйте. Просто търсете силата и вярата и тук, и насякъде в България, и насякъде в света. Насякъде има вяра. Ние трябва да се обърнем към нея. Аз, на мен Грузия ми е любима държава, но хората са изключителни, изключително вярващи. За тях госта, ближния е най-важният човек. Ами нека следваме този пример. Да много следваме, да много, защото ние малко се отдалечихме от тези неща, а там наистина, сега, ако има време, ще кажа пресен пример, защото те не имат проблеми с руснаците, знаете, политически проблеми. И аз им задавам простия въпрос, ако ти дори един гостин вкъщи руснак, какво ще направиш? Няма значение, за мен той е гостин. Аз трябва да го посрещна, за мен той е най-важният, ближният е най-важният. Духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб.